Здравейте, приятели! Аз съм Бар! И днес ще ви покажа най-добрия начин да забиете някоя мацка в дискотека или бар. Първо, трябва да сте супер сигурни в себе си. Толкова сигурни, че ще си поръчате някакво питие, което даже няма да пиете. Понеже идеята е да отидете до някоя мацка и да й дадете това, което всъщност сте купили за себе си. Ако не ви е изгонила, значи тази вечер ще топнете чушката. Най-трудното мина. Следващата стъпка е да направите комплимент. Обаче точно тук всички момчета бъркат. Не правете комплимент на нея. Направете комплимент на себе си. Например, иба, много съм красив. Или много съм умен. Така мацката ще види, че не сте някакъв лоло, който съка 24/7 Fortnite, а сте играч, Paper Chaser, човек, който ни кара Audi A3. Също тя ще научи нещо и за вас, което хищ не е мало важно. Ако всичко е минало добре, остана само да я напиете. На екрана има графика, която показва, че колкото повече момичета пият, толкова е по-голям шанса вие да топнете чушката. Последната стъпка, след като я напиете, трябва да я покажете пътя към тях. Но всъщност ще я заведете у вас и ще я пълните без проблем. Не забравяйте, че през цялото време трябва да я гледате в очите. И случайно имате Audi A3, просто си викнете едно такси. Хората, които имат Audi A3, статистически чукат 50% по-малко момичета. Това беше от мен, приятели. Не забравяйте да сабскрайбните, да шерните и да цъкнете звънчето по-надолу. И много скоро ще има giveaway. Чао! Valen es valen.